В 30-минутната почивка на народните представители имаме възможност да разговаряме с Александър Методиев от ДПС. Господин Методиев, как ще гласувате сега, когато трябва да одобрите или да не одобрите оттеглянето на кабинета Орешарски? Ще одобрим, ще гласувам за одобрение на оттеглянето на отставката. Това каква оценка означава за управлението? Ние, по принцип, Движението за права и свободи дава добра оценка за управлението на кабинета на Орешарски, но в моят личен аспект не съм очаквал при такива условия тази една година, която сме работили, при такива условия с заграждения, с обсадата на парламента да се работи. И за мен беше така притеснителна работа, която вършиха цяла година. Господин Местан каза, че ДПС няма принос за провала на това правителство. Прав ли е все пак? Да, разбира се. Участвахте като партньор в управлението. Да, разбира се. ДПС никога не е имал принос за оставката или провала на кабинета на Орешарски, защото, пак ви казвам, Движението за права и свободи дава добра оценка за работата на кабинета на господин Орешарски. Чия вина тогава живота на правителството продължи толкова кратко, след като ДПС сте невинни? Вижте какво. През тази изминала година аз мисля, че добрата работа на кабинета е съпроводена с и други негативни неща, които се получиха в разрез с отношението на другите политически партии спрямо кабинета на Орешарски. Това отношение някак си се породи в негативно, когато Делян Пеевски беше посочен за председател на ДАНС. Не вярвам дали това е изиграло роля, но по принцип медиите и тиражирането на по-голямата част от обществеността допринесе за това негативно отношение, но не вярвам да е било назначаването и избирането на господин Пеевски. Вие ще бъдете ли част от листата на ДПС сега при новите предсрочни избори? Да, разбира, защото през тази изминала година не можах да осъществя намеренията и задачите, които съм си поставил като цел, и вероятно в началото на следващото 43-то Народно събрание ще успея поне една от важните приоритети, които аз съм си поставил, да вкараме Движението за права и свободи да вкарат закон за промяна, изменението в закона за устройство на територията, в който трябва да... Добре ли ще се чувствате в една листа отново с Делян Пеевски? Разбира се, всеки колега ще се чувства много по-добре, отколкото с някои в други политически партии, които изминалите години ни ползваха само, както каза господин Местан, за цвят в листите на... Но господин Пеевски скандализира обществото с своето поемане на поста на ДАНС, след това оттеглянето си, толкова много протести. А сега господин Местан казва, че той отново ще получи шанс да стане депутат, ако структурите го номинират. Естествено, господин Пеевски е един важен стълб в Движението права и свободи. Но той не идва на работа. Доказва се със своите качества. Така че ние работа по един рутиниран политик, който има какво да се желае от него и да покаже на по-младите. Съответно, с неговата младост. Не бихте ли го посъветвали да се занимава с вътрешно-партийни дела, вместо да скандализира обществото, като стане отново депутат без да има? Не, той е нужен за Народното събрание, нужен е за парламента, нужен е за просперитета на Република България. Какъв беше неговия принос към просперитета на републиката? В много аспекти, които не се виждат в медиите. Доста в неговия район, не знам дали сте интервюирали някой от гражданите на неговия район и въобще в югозападна България, направи доста в рамките на престоя му в Движението от права и свободи, откриване на доста работни места. Това е най-важното за нас. Казвате, че е действал невидимо за медиите, а дали действаше и по отношение на управлението, отново невидимо за всички? Невидимо от медиите, но човек с голям респект, с голям замах и утвърден вече като политик за мен. Предполагам и за моите колеги. И Мая Манолова се пита на кого служеше това правителство. Вие имате ли отговор? Това правителство служеше на народа, на гражданите на Република България. Би трябвало
и вероятно е така. Виждате ли ДПС в властта, вътрешно-партийния анализ какво показва? Ще влезете ли отново под някаква форма в управлението? Времето ще покаже. Целта е нас да стабилизираме редиците и да проведем и нормални парламентарни избори и честни. Най-вече наблягам на това да бъдат честни тези парламентарни избори. Вече на 5 октомври ще покажат резултатите от хората, които естествено ще излязат да гласуват. И призовавам хората, които искат да има бъдеще за България, да излязат да гласуват, независимо за кой. Вие като депутат и участник в живота на Народното събрание, каква оценка си давате за това, което свършихте? Лично вие? Незадоволително в интересни, защото не успях в тези закони, които започнахме да ги усъвършенстваме, да ги приложим в... От 2 до 6 всъщност, къде се поставите? Екипа, с който работехме тук 7 или 8 месеца, целта ни беше първо да вкараме изменение в закона за устройство на територията, който закон да промени узаконяването на жилища, независимо дали бъдат ромски, незаконните жилища, да бъдат узаконени, за да може... Оставихте си работа и за следващия парламент. Естествено, да бъдат узаконени жилища, които отговарят на българските стандарти. Против сме също незаконното строителство и също ще съдействаме за нормализирането и развитието и на нашия етнос, и на обществото. Препращате към друга тема, която също беше актуална през последните дни, събарянето на постройките в Стара Загора. Благодаря ви за вашия коментар. Чухте, господин Методиев очерта поне 2 кандидатури в листите на ДПС, неговата собствена и тази на господин Делян Пеевски. Мария Цънцарова от кулоарите на Народното събрание с Александър Методиев, който пък каза, че си е оставил работа и за следващото управление. Няма нищо против в следващата листа на ДПС да е заедно с сегашния депутат Делян Пеевски.